съм ви създал неприятността, да, дори и повода, но аз мисля, че това може и да ни сплотява. Извинете ме, но аз съм си такъв. Благодаря ви. Благодаря ви, Иван Петров. Аз мисля, че реакцията на публиката показва нашата солидарност с случая. Аз лично бих коментирал, че не могат общинските съветници, изобщо нямат етическото право да коментират граждани на Иван Петров и как той е бил облечен, докато ядат солети и са обърнали гръб и задник на председателя на Общинския съвет, който може да се види много ясно на видеостената. Давам ви думата. Иван Шеранко, гражданско сдружение Овчикова. Ще бъде кратък. Първо, поздравление за добрата организация и конкретно подбран